Другари, вие имате информация и ние имаме информация. По това на моят италиански приятел Андреа Балдин правим, заснимаме тези кадри с САЕ. Андреа до сега никога не е обработван от мене, не е участвал в подобно нещо, но той има голямото желание да направим в Италия една сериозна школа по САЕ. Андреа е един много добър представител на школата Тайквондо и занимава с карате. Но вижда в САЕ едно съвсем друго, съвсем съвършено средство за самоотбрана. Но САЕ е много сложна и трудна за изпълнение система от знания и практики. Сега ще направя поредица от клипове с Андреа и неговия приятел Димитър, да ви покажа част от нещата. Сега ще направя едно много мощно поле около себе си. И Андрея ще се опита да го проби, за да стигне до мен. Спрявайте. Ма пробивай, опитвай се да го пробиваш. Опитвай, опитвай. Не се връщай, опитвай. Няма да се връщ. Поставя ми рошо на главата. Еми кажи го да те чуят зрителите. Поставя ми рошо на... Значи колко повече навлизаш в това поле, какво става? Доближавам се и ми стават болки тук, много рошо. Добре. Хайде. Искам нападение. Сега да ме биете. Заповядайте, ето. Спря ли те? Да. Или ти престана вече да искаш да минаваш? Не искам да ми става лошо. Не искаш да става лошо? Не. Съжалявам, още малко ще правя лошо и после спираме. Не ли прави? Стой! Хайде, тръгвай! Не ме предизвиквай! Добре, фъргай, фъргай на мен. Сега. Това е една обикновена тояга. Но в моите ръце тя става жезъл. И с този жезъл аз ще очертая един кръг, в който ще създам едно много мощно информационно поле. Но това поле няма само да е мощно, но то ще е избирателно. То няма да позволява на Андреа да мине през него. Гледайте сега какво става. И чакай, ще кажа, кое трябваш. Полето съм готов веднага да го примахна, защото на Андреа може да му стане много зле. И затова ще видите само началото, но не е. И аз ще го прекрата в самото начало, защото не искам да стигам до крайност. По няколко причини. Защото Андрея не е подготвен за такова натоварване. Въпреки, че е спортист, въпреки, че е млад, той не е подготвен за такова силно натоварване, каквото създава това информационно поле. А още повече аз карам един избирателен негативизъм спрямо него в това информационно поле. Заповядай, мини през. Знае ли ти лошо? Да. Завъртвам и... Ето, примахнах полето. Не, сега ще е хубаво. Да. Ето, сега му става хубаво. Аз примахнах полето. Защото, ако той продължи да... Той, видяхте, че не може да излезе от него. Влезе, но не може да излезе. Но той, ако продължи да стои вътре, ще се срине. И ако не съм аз да го оправя, няма да се оправя. За какво става въпрос в този случай? Става въпрос, че тези, които са обучени с САЕ, могат да създават такива полета. И могат да ги правят пред къщата си, пред офиса си, пред вилата си, пред колата си, около колата си. И всеки, който е нежелан, който е неприятен, който не искате да ви досажда, не може да мине това поле. Или ако го мине, най-близко време, зависи каква сила и тензите направи, най-близко време той ще се срине. И това смятам, че е една бариера за
наглостта, агресията, просташнината, която се проявява. И точно тук е силата на САЕ. Както е казал полковник Колт, с измисленето на пистолета силите на силния и слабия се изравняват. С вкарването на САЕ, изобретяването и усъвършенстването се постига, че силите на слабия и силния се разменят. Силният, слабия става силен, а силният, независимо колко силен, става слабак. И това е предназначено за всякакъв род и вид хора. Тук не могат да влияят нито оръжие, нито каквито и да е средства за нападение. Това е една невероятна защита. Всички много добре знаем за какво става въпрос. Не на насилието. Да, ето го пътя за не на насилието. Нали? Сега ще направя едно поле, което Андрея като мини ще бъде много доволен и много щастлив. Ще остане много хубаво. И това е избирателността. Значи от нашия интелект зависи кой да идва при нас и кой не. Което според мен е най-справедливо. Ето го, правя го това поле. Заповядай, Андрея. Какво е усещането? Още ми е лошо от другото поле.